какво се случи във Варна през изминалата седмица. Вие гледате обзорното предаване на телевизия Черноморе. Седмицата през обектива. С 75% повече са загиналите при пътно-транспортни произшествия във Варненска област, спрямо данните от първите 6 месеца на миналата година, два пъти повече са ранените. Основни причини са несъобразена скорост, отнемане на предимство и употреба на алкохол и наркотици. Тревожната статистика стана причина във Варна да се свика извънредно заседание на областната комисия за безопасност на движение по пътищата. След края на туристическия сезон ще бъде изградено кръгово кръстовище на Долна Тракия, стана ясно на заседанието. Набелязани бяха и други мерки. Областно пътно управление ще се заеме с обезопасяване на два участъка, които в годините и тази година са показали, че са критични, с ограничаване допълнително на скоростта на 60 км и с полагане на напречна маркировка. Говорим за пътя Варна-Добрич на 9 км и Варна-Оброчище на 7 км. От началото на летния сезон са проверени близо 900 мотоциклета, установени са почти 100 нарушения, 24-ма са неправоспособните водачи. Техническите неисправни МПС, които са изпрени от движение, са 74. Задържани са 16 лица на управляващи мотоциклети. Задържани мотоциклети са 14. Драстично увеличение на санкциите за неправоспособни водачи поиска кметът Иван Портних. И тези деяния да бъдат криминализирани, защото липсата на страх от отговорност е една от причините всъщност тези хора да си позволяват да се качат на автомобилите си без да имат право на това. Успоредно с извънредното заседание се проведе и специализирана полицейска операция на входа на Варна от към Аспарухов мост. Проверяват гражданска техническа изправност на автомобила, алкохол. Старите автомобили също бяха посочени сред причините за нарастващия брой на произшествията. Новия автомобил, който е снабден, разбира се, с много по-съвременни системи за защита, осигурява по-добри условия за пътуващи в него. В деня на Варна, 15 август, ще се проведе кампанията с 30 км в час в града, която цели да популяризира модели на безопасност на движението по пътищата. До февруари до година трябва да завърши ремонтът на начално училище Васил Левски в района Аспарухово. Екипите на новата фирма, която изпълнява строително-монтажните дейности, са на мястото и работят. Община Варна осигурила авторски надзор от проектантите, строителен надзор и са осигурени необходимите средства за ремонта. Причината за забавянето на ремонтните дейности беше, че от фирмата изпълнител на строителството беше заведено дело, и това доведе до забавяне с започването на самите ремонтни дейности. Учениците ще бъдат настанени за новата учебна година в средно училище Любен Каравелов, което също е в района Аспарухово. Всякакви други слухове или какво да кажа, защото има и такива въпроси, какво ще се случи. Училище Васил Левски си остава начално училище, продължава да се развива. Новата фирма, която изпълнява ремонта, е подписала договор с общината на 14 ноември миналата година, но реалната работа е започнала месец по-късно. Фирмата е работила 34 дни и е спряла дейностите. Те са възобновени отново на 30 юли. Продължаваме демонтажните работи, както са по договор, олекотяване на конструкцията и разчистване на сградата. Вече изправяме скелета на трите фасади, едното е готово. След приключване на демонтажа започва укрепването на конструкцията, както е по проект. Тук трябва да вмъкна, че при те първите работни 34 дни, когато стартирахме, бяха установени несъответствия в части конструктивна ОВК и ЕЛ. Настоящата сграда на начално училище Васил Левски в Аспарухово е построена от пловдивската фирма Стоян Строй и е въведена в експлоатация на 9 декември 2011. През годините са открити много проблеми с самата сграда. Експертиза показва, че е необходимо тя да бъде цялостно конструктивно укрепена, тъй като е опасна. Всичко беше скрито с гипсокартони. В случая, мога да ви кажа най-простия пример. Първата града, която трябваше новия строител на ремонта да укрепва, тръгна да я разкрива и се оказа, че града няма. Просто липсва града. Кметът на района Аспарухово Калина Белмезова коментира, че в никакъв момент не е имало затъмнение по темата. Редовно се пускаше информация в медиите,
докъде са нещата, какво се случва, обжалвания, експертизи, така че думата затъмнение е много не на място използвана. Родители организират протестно шествие на 8 август. То ще премине по улиците на района Спарухово в 16 часа и 30 минути. Сборният пункт е пред сградата на училището. В зала пленарна на община Варна публично беше обсъден годишният отчет за изпълнението на бюджета и на сметките за средства от Европейския съюз на общината за 2018 година. Важно и съществено да се знае, съгласно единната бюджетна класификация, че реалният размер на получените приходи е в размер на 388 милиона 262 хиляди, реално повече от близо 5 милиона от предвижданията ни на актуализиран бюджет. Но отчета е 322 милиона, тъй като в себе си съдържа и със знак минус наличните средства в края на годината или преходния остатък в размер на 65 милиона 669 хиляди лева. Така господинова подчерта, че община Варна е в стабилно финансово състояние. Финансовите показатели показват една значителна финансова стабилност на община Варна, без просрочени задължения, с изпълнени всички финансови показатели по закона за публичните финанси и съответно кредитната агенция, която оценява община Варна през 2018 година, през юни месец, в резултат на всички тези фактори, присъди по-висок кредитен рейтинг на общината, дългосрочен кредитен рейтинг, ББ с перспектива стабилна. На обсъждането стана ясно още, че община Варна работи интензивно по европейски проекти, а капиталовата програма за миналата година е в размер на близо 76 милиона лева. Медицински сестри, работници от други сектори и граждани излязоха на протест във Варна в подкрепа на уволнената медицинска сестра Майя Илиева. Един от организаторите на протестите на специалистите по здравни грижи. Протестът пред община Варна беше под мотото «Не на страха, аз съм Майя Илиева». Според организаторите е недопустимо болниците да се управляват чрез насилие, всяване на страх и измами, защото това няма да спаси стремглавото разпадане на здравеопазването ни през последните 30 години. Искаме да покажем на колегите, че ние не се страхуваме и че няма да престанем да протестираме, защото смятаме, че исканията ни са абсолютно справедливи, тъй като ние сме стигнали до тук, защото съсловието ни се е стопило наполовина през всичките тези години. Дойдох да подкрепя медицинските сестри, защото тази борба е важна не само за тях като работници, но и за всички нас като пациенти, като общество. Днеска мотива за събирането е да подкрепим колежката. Тя едва ли ще се върне на същото работно място, но просто да разбере, че не е сама в тази битка, че неправомерно е уволнена дисциплинарно в почивен ден, в края на събота, нали, както знаете от медиите. И което е най-парадоксалното, е съгласувано с синдикатите. Протестиращите настояват Майя Илиева да бъде възстановена на работа. Според самата Илиева, тя е уволнена от болницата заради това, че е била неудобна и е предизвикала проверки. От болничното заведение обаче отричат тези обвинения. Илиева беше основен организатор и лице на протестите на медицинските сестри, които започнаха през март с искане за по-достойно заплащане, по-добри условия на труд и промяна в системата. На 10 септември се очаква нов голям национален протест на медицинските сестри в цялата страна. $530 за лекарски преглед и интервенция. Случката е реална и се разиграва на 26 юли вечерта в курорта Златни пясъци, когато турист от ЮАР търси медицинска помощ в частен център с оплакване, остра болка в ушите. В цената на фрапиращата фактура е включено още изписване на рецепта, промиване на ухо и отстраняване на чуждо тяло. Правят му промивка на ушите, общо с това се приключва. Не е разполагал със себе си, в себе си с тази сума и може би ако беше уведомен колко би била приблизително тя, не знам дали би се подложил на тази манипулация. От медицинския център бяха категорични, че пациентът е бил предупреден, че е в частен кабинет. Ние работим с здравна каса и се заплаща включително, нали, преди да започне преглед, и се подписват документи, в които на три езика е написано, че цялата тази информация има. Някои туристи в комплекса определят цената като нормална, за други е непосилна. Мисля, че
това е сума, която е далеч над минималната работна заплата. No. Не съм използвал медицински услуги, откакто съм на почивка тук. Аз съм от Естония и не знам колко е нормално да струва прегледът тук. Но ако не се чувствам добре и се наложи, ще го платя. Ако питате лично мене, за мене това е висока сума. Но не мога да предположа за другите какво биха дали. Доктор Борис Краевски работи в друг частен медицински център. Споделя пред камерата ни, че при тях лекарите нямат преки финансови взаимоотношения с пациентите, защото самият център работи с застрахователни компании. Според мен, за български гражданин, нали, такава услуга тя не може да бъде извършена тук. Защото българските граждани се обслужват по НЗОК. А тук самите медицински центрове, които са на територията на комплекса, не работят с НЗОК. От Агенцията за медицински надзор твърдят, че извършват проверки на медицински услуги по Черноморието и се самосезират, когато е необходимо. Вашите права е насловът на информационна кампания на Комисията за защита на потребителите, която се проведе на входа на Морската градина във Варна. Основната й цел е да информира хората за правата им, когато пътуват, пазаруват или се обучават в рамките на Европейския съюз. Сред основните неща, които трябва да знаят потребителите, са, че всяка закупена стока има 2 години гаранция и можем да я върнем в 14-дневен срок. Също така за потребителите, когато пътуват със самолет, те имат съответните право на грижи, да се авиокомпанията, ако има проблем с полета, закъснява, това не е много честна срещна ситуация, трябва да осигури всъщност на пътника информация, премаршрутиране, хотел, храна, напитки, съответни за периода, ако някой се чака по 2-3 дни, по повече, ако има някакъв друг проблем. И съответно, ако по вина на авиокомпанията е причинен проблема, тя е задължена да плати допълнително обезщетение. Една трета от жалбите до комисията са свързани с правата на пътниците, също толкова са и оплакванията във връзка с онлайн пазаруването. Повече от 90% от жалбите са подадени по електронен път. Статистиката показва също, че в началото недоволните са били предимно жени, но през миналата година преобладават жалбите от мъже. Младите хора, разбира се, обръщат към нас, но трябва да кажем, че възрастните хора са по-активните, по-защитават правата си, по-ги знаят, търсят информация, кое, както е днешната кампания. Те искат да получат брошури. Много често казват, аз имам тази брошура, за да дам на дъщерята, защото тя пътува с самолета или тя пазарува онлайн. Тоест възрастните хора са по-отговорни, но за сметка на това пък младите явно очевидно, че повече пътуват и пазаруват и съответно срещат проблеми, които има нужда да се решават. Потребителите са все по-наясно с правата си и дори има жалби, в които са цитирани определени членове от закони, каза още експертът от комисията. Той призова гражданите да бъдат активни, дори когато не са сигурни дали са прави, защото като жест на добра воля, търговецът може и да уважи искането им. За воинската чест и за славата на бойното знаме! Заклех се! 27 курсисти положиха военна клетва на тържествен ритуал в двора на Висшето военноморско училище Никола Янков Въпцаров. 15 момчета и 12 дами участваха в едномесечен курс по начална военна подготовка. Сред тях е 21-годишния Мартин Русинов от Монтана. Работи като брокер на недвижими имоти и е сред отличниците в курса. Аз го направи, пак казвам, защото ми хареса усещането, а след това със сигурност е в плюс. Може би и стрелянето с автомат е най-интересната част. Горди от Мартин са и неговите близки. Аз като майка се чувствам изключително горда и за мен е чест. Щастлива съм, че присъствах на този момент. Горда съм. Аз даже също участвах в курса, обаче по здравословни причини го прекъснах. Отличничка е 21-годишната софиянка Борислава Накарска. Тя е трети курс в специалността национална сигурност. Близките в началото бяха силуда, нали, естествено момиче отива, но в същото време някакси много ми се радваха с гордост, че искам да правя нещо по-сериозно, да излезеш от зоната на комфорт и да опиташ нещо по-различно. Курсистите са изучавали военния устав, опазване на хората и околната среда в условията на ядрена, химична и биологична защита, евакуационни дейности. Участниците в обучението влизат в резерва на армията. Това е един сакрален момент, чрез който вие завинаги се обвързахте с ангажимента да служите вярно на своята родина Република България и ако се наложи да отдадете живота си за нея. Сред преминалите курси има домакини, учители, студенти и спортисти. Едно ги обединява – желанието да служат на родината. Здраво!
Американският разрушител Портер от състава на военноморските сили на Съединените американски щати е на посещение във Варна до 11 август. Поводът е 140-та годишнина на българския флот. Именно от този боен кораб са изстреляни няколко десетки крилати ракети Томахок по сирийската авиобаза Шейрат през 2017 година. Атаката е в отговор на употреба на химическо оръжие. Не сме тук заради напрежението в Черно море. Това е рутинно посещение, а целта е да укрепим и доразвием връзките с нашите партньори от НАТО и да постигнем оперативна съвместимост на военноморските сили. Портер е въоръжен още с антибалистични ракети от типа, използвани преди 10 години от Съединените щати, за да унищожат дефектен свой апарат в орбита и доказвайки своите военни възможности в космоса. Във въоръжението на разрушителя влизат още противокорабни ракети, няколко оръдия и торпеда. Този кораб е 28-я разрушител от клас Арли Бърк. Способен е на разнообразни мисии и задачи. Участвахме в учението «Морски бриз» през миналата година с българският флот. А за последно бяхме на ваша територия през лятото през 2016-та. Ангажиментът ни е да насърчаваме мира и просперитета в региона. 300 мъже и жени е екипажът на кораба, базовото му пристанище е в Рота, Испания, където са разположени още 3 разрушители от същия клас. В празненствата за 140 години военноморски сили на България ще се включат още шарже дафер на посолството на Съединените щати Джастин Фридман и контр-адмирал Майкъл Бейс, началник отдел международно сътрудничество на 6-ти американски флот. Поредица изложби, военният ни флот отбеляза 140 години от създаването на военноморските сили на Република България. Изложба с 40 фотографии улови моменти от военните морски формирования, подредена на входа на морската градина. За поколенията е нещо изключително важно. Нещо, което остава, както ще видите и от изложбата, миговете от миналото и миговете от настоящето. Снимките са от архива на Военноморският музей в града и личният архив на майор Иван Савов. Идеята, лично моята, беше да мога да покажа на по-широк кръг от хора, че хората с пагони имат и други лица, друг живот. Това ми е основната идея. Повече хора да могат да видят, че има динамика в нашото флотско ежедневие и то не е лесно, има се сладките моменти и винаги с надеждата, че ще имаме по-добро бъдеще. Успоредно с фотоизложбата, живописните морски картини на главен старшина Меглена Шегенова придадоха приятна атмосфера в фоайето на фестивалният и конгресен център в града. А изложбата съвпада с нейният юбилеен рожден ден. Искам пред всички вас да ви пожелая здраве, бъдещи успехи, по морски 7 фута от кила и по пътен вятър в морето на живота и да ни радва с още такива изложби, които да ни дъхват надежда и да показват, че хората с униформа имат и друго лице. Тази година тематиката на картините е свързана с корабите, пресъздадени по уникален начин. Експозицията ще бъде разположена в фестивалният и конгресен център до края на месеца. Руменецът Марио Сълбу ще прекара 200 дни в открити води. Тръгва на 15 август от Констанца за Гибралтар, където ще започне и ще свърши обиколката на света по море. Албу ще плава сам, без да стъпи на суша 7 месеца. В продължение на 2 месеца яхта One-3 се подготвяше за епичното плаване в Созопол, а последните дни преди отплаването във Варна. В България съм за провизии. Имате страхотна лютеница, хубаво сирене. Един приятел ми подари и 10 литра ракия. Синът ми е женен за българка, така че имам и роднини тук. 14-метровата лодка е алуминиева, модел Алубат Сигал. Годината й на производство е 2008. 64-годишният ветроходец и алпинист е първият румънец, обиколил света с яхта през 1994-97 година. Предстоящото приключение отново ще е първо в румънската ветроходна история. Албу планира пътешествието 10 години.
Искам да го направя, защото никой румънец не го е правил. Вероятно в света са не повече от 100 души. Искам да направя нещо специално за родината ми. Смятам, че имам достатъчно опит, за да го постигна. Плътно до Марио Сълбу е и съпругата му Каталина. Разбира се, че се притеснявам малко за него, иначе трябва да съм луда. Вярвам му. Той е опитен и се надявам, че всичко ще е наред. Спокойна съм за него. Яхтата е на пристанище Варна и в сряда ще отплава за Констанца. Освен с провизии, Марио се е заредил и с книги за ветроходство. Казва, че няма да му е толкова трудно, защото на лодката има интернет и винаги може да се свърже с роднините си. Очаква се да завърши пътешествието в края на април и обещава отново да дойде във Варна. Дванадесет филма в конкурсната програма, над 70 заглавия, конкурс за филми на дебютанти, панорами с разнообразни филми и специална програма от документални филми, сред които и сензационна талента за великия български полицай Гешев. Това е част от богатата програма на 27-то издание на Международния филмов фестивал «Любовта е лудост», който тази година ще радва варненци и гости на града от 23 август до 1 септември. Желанието е да се обхване един по-широк спектър. Вече публиката може да избира. За да избере, трябва да влезе в интернет и да си направи съответния ресърч и да си набележи филмите, които интересуват. Защото има филми за всякакъв вкус. И за широка публика, и за хора, които са изкушени от киното, за тия, които търсят нещо сензационно, някоя непозната кинематография. Фестивалът си има постоянна аудитория, която го следи и може да сравнява изданията, смята още директорът на Любовта е лудост. А иначе фестивалът е част от, така да се каже, културното ветрило на летния сезон във Варна. Надявам се да е интересен, надявам се да се вписва в цялата тая програма от културни мероприятия, спектакли, концерти. Френският филм «Двойствен живот» ще открие 27-то издание на традиционното събитие. Лентата има 4 номинации за най-добър филм от международни фестивали. Жури в състав от петима души с председател режисьора Виктор Чучков ще раздаде 4-те награди в статута на фестивала – Златната Афродита, специалната награда и наградите за мъжка и женска роля. Специалната награда за цялостно творчество от тази година ще получи варненският актьор Михаил Мутафов. Изложба живопис на Павел Митков беше открита в галерия «Графит» във Варна. Експозицията включва над 30 творби и може да бъде разгледана в голямата зала на галерията. Направили сме една композиция, която е повече сборна от различни години и различни неща. Има езотерични сцени, има сцени на типичните за мене мокри улици и български стари къщи, както и тези петли, които се намират зад мене, които са акцента на изложбата. Павел Митков започва да се занимава с живопис през 1994 година и само за няколко години се превръща в най-продаваният художник у нас. Deutsche Welle го определя като най-успешният художник в Европа, а негови творби притежават папа Йоан Павел II, Владимир Путин, белгийският крал Алберт II и други. Никога не съм смятал, че ще бъда художник-творец и до ден днешен не се считам такъв. Просто търся. Замислих се скоро защо продължавам да го правя, всъщност, като има толкова много, нали, варианти човек да проявява себе си. Всъщност по този начин човек се чувства свободен и може да намери свободата. Излагал е картините си в редица градове по света. Последно в ООН правихме изложба в Виена, която беше много интересна и хубава, тъй като беше за националния празник за 3 март. Едно послание от България в ООН. Остана една картина там, която закачиха на главно място старата столица на България, Велико Търново. Част от тази изложба присъства в момента тук в тези черно-белите платна с цветните акценти. България е огромен процент от хората възприемат и имат нужда и потребност от това да гледат изкуство. В западноевропейското общество нещата или са силно комерциализирани, т.е. може да си лепнеш пръста и носа на едно платно и при подходящ маркетинг да предизвикаш интерес, или неща, които имат естетическа и художествена стойност, остават незабелязани, тъй като хората са в едни черупки, в едни яйца и трудно могат да бъдат пробити. Трудно нещо може да ми направи впечатление. Павел Митков признава, че случайно се е насочил към изобразителното изкуство, но вярва, че то може да променя съдби.
На въпрос с каква публика очаква да срещне картините си във Варна, той отговаря лаконично – с приятели. В творчеството си влага любов, а картините му носят послания за мир, доброта и хармония. Изложбата «Живопис» на Павел Митков можете да разгледате до 25 август. Всичко това се случи през изминалата седмица, тук, във Варна, а обектива на телевизия Черно море засне новините такива, каквито са.